подписва. Другия кмет не беше дал клетва, за да мога да подпише. Днеска е 3 дена преди матча. Хубаво днеска се вземе това решение, да може и момчетата да си мислят за матча и така нататък. Така че, надявам се някой да не го използва като някакъв лост, защото прилича на саботаж. През февруари пак бяхме тук тогава за вашата годишнина, за навършването и на 60. Спомням си, че ми казахте тогава, че се чувствате много по-мъдър, отколкото когато сте навършили 50. Какво трябва да е тогава сега мъдрото решение от вашите ходове в близко или в по-далечно бъдеще и осъзнавате ли, че евентуално ваше подаване на оставка сега може да нормализира обстановката? Хората могат да искат да се избират жертви, това се случва по филмите. Аз първо не се чувствам жертва и въпросът ви е свързан и с това, като пят 18-та минута, това също е направено от безработен футболист или треньор и така нататък. Просто, когато хората не са доволни от собствените си отбори, те търсят вината на друго место. Трябва да се огледат първо собствените си клуб. Иначе за оставка, човек винаги може да мисли за оставка. Но тази оставка в момента няма да помогне на никой, защото има 3 дена до мача. Имам 2 години мандат, още може да не го изкарам, мога да направя до година конгрес и тогава всички да се успокоят и така нататък. Но към момента най-мъдрото решение е на хората, от които зависи да има матч в Пловдив. Това не зависи от мене, нито от федерация. Споменахте думата конгрес, когато и да е той. Смятате ли да продължи?